Здравейте, приятели, отново. Искам да ви покажа един ритуал, когато става въпрос по карта Таро, когато излиза, че даден човек е урочасан, омагьосан, когато сърцето е разбито на дадена жена, когато сърцето е разбито на даден мъж, когато от магии и от чуждо влияние и чуждо въздействие семейства се разбиват. Тогава по картите Таро, когато покажат къде е проблема, къде е болката, къде е раната в едно семейство, тогава се прави восъково леене, така да се каже, изчистване чрез восъково леене, което, когато се прави восъково леене, трябва човек да го има умението, дарбата и да знае по какъв начин и как точно да го бае този восък, за да има ефект за дадения човек, който има нужда. Против уроки, против стрес, болка, болести, раздяла. Когато човек страда от най-малкото. Боже помоли, Боже покръсти, дет си слагам ръката, Господа се сложа милостта, Света Дево, Света Мария. Боже помоли, Боже покръсти, дет си слагам ръката, Господа се сложа милостта, Света Дево, Света Мария. Дори аз самата се оплаша. В момента го правя за една жена и вие сами чувате за какво става въпрос. Много силна, много черна и много негативна енергия. Жената страда някъде около 7-8 години, не знае по кой път и къде точно да тръгне. На няколко места е на кръстопът, разбито сърце, жезелите на няколко места, нож в гърба няколко пъти. Тази карта не искам да я коментирам, няколко пъти се появява. Тази карта също няколко пъти. Така че тази женичка страда от магия от много дълги години. Няма да споменавам име. Тя в момента също е информирана, че се прави този ритуал специално за даден човек. Така. Восъковото леене не е за всеки. Всеки може да каже, аз мога да разтопя восък и да го излея. Погледнете в самата стая колко мъгла и колко пушек се надига. А по принцип восъка се разтопява за една минута. Така. Показвам ви. Това е много силна магия, силно влияние, чуждо въздействие и не страда от Бог тази жена. Бог рога да ни даде, рога ще носим. Но когато човек не вижда изход, Господ не забавя. Бавено не забавя. Но има неща, които Господ не ги праща. Ами страдаме от хора, от злоба, от магии. Хората са толкова разнообразни по света, че си нямате на представа един човек от злоба какво може да направи, от силна завист и от силна омраза.